Да, разбрахме, че той много те обича. Разбрахме го. Ромео и Джулиета. Да, извинете, ти си. Добре, мила моя, разбрахме. Има нещо яко само. Върш бе, момиче. Нещо си се духало, като гледам как си стри Фейсбука бързо. И аз взема. Тъкмо ти зададох едно хубаво въпрос, Юлен Бахадин Чамагут. Това ли е фамилията? Верно и това е? Ами, майка. Майко ми, да, Бе, аз не знам всичко и фейси, аз си защото я грижа само за Иван Петров. Абе, какво да се правиш? Какви са хората? Довидни осем Бахамин, Бахамут. Жалко, че се сдуха толкова бързо. Лек ден ти желая. Лека нощ. Мишленето мое.